Отворете съзнанието си, за да почерпите от мъдростта и опита на успешни хора, иноватори, предприемачи, творци и мотиватори, които да ви покажат една различна гледна точка по пътя към вашия собствен успех. Има само едно време, което е от съществено значение, и това време е сега. Здравейте, приятели! Преди да започне днешното интервю, искам да ви споделя един имейл, който получих наскоро от Иван Найденов. Здравей, Георги! Пиша ти за първи път. Доста харесвам подкаста ти. Открих го преди половин година и съм много доволен от това. Във връзка с молбата ти за обратна връзка за книгите в Storytel, ти казвам, че благодарение на теб се запознах и абонирах за приложението. Много съм доволен, че за 3 месеца прочетох над 8 книги, което е супер! Никога нямаше да си ги купи или да отделя времето да ги чета. Това е серията Millennium от 6 книги, автобиографията на Ричард Брансън, както и Сапиенс, но Ювал Ноа Харари. Започнах и записките по историята на България от Стефан Цанев. Сапиенс ти го препоръчвам, ако не си го чел. Иван явно е слушател отскоро и не знае, че Сапиенс е една от любимите ми книги. Искам да му благодаря за това, че сподели обратната си връзка за Storytel и това как Storytel и аудиокнигите му помагат да променя живота си към по-добро. А сега отиваме към следващия епизод на Свръхчовекът. Приятно слушане! Здрасти, аз съм Георги Ненов, създател и водещ на Свръхчовека с Георги Ненов. Най-вероятно гласа ми ти е познат, но също така е вероятно да гледаш в новия ни YouTube канал Свръхчовека с Георги Ненов. Преди 4 години създадох подкаста като един тест, просто използвайки своя таблет и записвайки епизод с един от най-близките ми хора, един от хората, на които се възхищавам, Лазар Радков от Капачки за бъдеще и Лифт то Лифт. 4 години по-късно смятам, че дойде момента този подкаст да влезе и в видеосъдържание. Именно за това имам нужда от твоята подкрепа. Ако знаеш за Patreon страницата на Свръхчовека, на patreon.com/superhuman, или пък познаваш хора с компании или бизнеси, които биха застанали за една такава кауза, а именно да разказваме за истинските, вдъхновяващите и успешните хора у нас, моля те, пиши ми. Може да го направиш на georgi@thesuperhumanpodcast.net или просто да ми изпратиш едно съобщение във Facebook на страницата на Свръхчовекът. А ако по някакъв друг начин искаш да подкрепиш Свръхчовека, моля те, сподели този епизод с твоите приятели. Благодаря ти и приятно слушане! Здравейте, приятели! Тъй като днес опитахме нов сетъп за Свръхчовека и видеото му, искам да ви се извиня предварително, че е възможно да виждате кадъра на моя гост, разделен на 9 полета от така наречения грид. Това се случи поради факта, че за първи път снимаме с тази техника и е възможно да не сме успели да го елиминираме или да го махнем. Надявам се, че това не е проблем за вас и ви обещаваме, че от следващия път това няма да бъде така. Благодарим ви за проявеното разбиране и до следващия епизод на Свръхчовек. Здравейте, вие сте Свръхчовекът с Георги Ненов. Надявам се, че гледате този епизод в YouTube, защото от съвсем скоро, благодарение на Dynafos и на нашите партньори от DNews, имаме възможност да правим видеа за вас специално. Надявам се, че ще се абонирате към канала на Свръхчовека в YouTube, както и в подкаст платформите, където обичате да слушате по принцип. Днес имам изключителното удоволствие да ви представя моя приятел Кристиян Михайлов, един от създателите на ПАРА, професионална асоциация за роботика и автоматизация. Здрасти, Крис, много ти благодаря, че приема моята покана да участваш в Свръхчовека и днес си тук сме. Здравей, Жоро. Аз също много благодаря за поканата и за това, че ще можем да си поговорим в следващия час и нещо. Първо, нека да започнем с това, с какво се занимаваш, освен ПАРА. Все пак това е нещо извън твоето стандартно поле на дейност. Нека се върнем после към твоето образование, към нещата, с които си занимавал и си правил до сега, за да бъдеш на място, което се намираш в момента. Аз работя в софтуерна компания, която поддържа бекъп as a service и десктоп as a service решения. Не само поддържа и участва в разработката за клиенти от химическата промишленост. Като компанията се намира в Щатите и така, последните 8-9 месеца се занимавам с бизнес девелопмента там. Окей. Okay. Ако искаш, може да спомнеш коя е компанията? Adepto USA се казва компанията. Яко. Добре, как стана така, че влезе в IT бранша изобщо? Какво образование имаш? Кога реши да се занимаваш това? То ли дойде при теб или ти го откри и съзнателно го избра? Аз имам
всъщност обучението, което съм завършил, е бизнес администрация в УНСС, 2012-2013 година някъде. Гляда колко съм стар. Аз съм по-стар от тебе, така че спокойно продължавай. Съответно, 2014 година работих в един кол-център, в който предлагахме финансови услуги. И по това време се запознах с Юли от Варна, с който направихме My Teletouch, както и с настоящата ми годеница, на един стартъп уикенд. Буквално това беше така една от първите ми предприемачески начинания. Направихме една флашка, с която човек може да каства, всъщност флашката превръща мобилния телефон в мишка, клавиатура и джойстик. И целта беше телефона да замести дистанционното зумните телевизори за PlayStation и прочие. За някъде 6 месеца успяхме да го превърнем от идея в продукт. Основно благодарение на Юли, който хвърли страшно много така, усилия в тази посока. И всъщност оттам тръгна моята трансформация в това да работя в IT сферата по някакъв начин. Година и половина по-късно отидох да работя в една българска компания ICB. Там се занимавах с VR проекти, проекти за следене на състоянието на информация в реално време от металорежещи машини, продукт на компанията за норвежки проект. Продавах софтуер, банков софтуер. Всъщност, да, горе-долу този тип продукти. И след това отидох в една друга българска компания, която се казва Lyrex. Тя е една така от най-старите компании в IT бранша. Супер. Добре, ако можем да обобщим един такъв, да кажем, хакатон или едно такова състезание за стартъп идеи, те е отключило към това да влезеш в по-активно в IT средите. Да. Всъщност точно така стана. Аз дори не осъзнах, че до този момент не съм си дал сметка, че е благодарение на състезанието. Но всъщност да, така се получава. Добре, много от хората, които слушат Свръхчовека, знаеш, че са тинейджери, предстои им да изберат къде да учат или какво да учат, или изобщо да си кажат, окей, това за мен ли е, не е ли за мен. Какво ти даде бизнес администрацията? Бизнес администрацията ми даде доста широк поглед върху живота като цяло. От една страна благодарение на част от моите преподаватели. Тук искам да благодаря на Ангел Марчев, баща и син, които всъщност са едни от основните двигатели на мен да ми допадне бизнес администрацията като специалност. Именно защото те не обучават по стандартния, как кажа, скучен начин, а го правяха чрез така наречения gamification, чрез игровизация. Да. И благодарение на това, всъщност, на мен ми допадна бизнес администрацията. А за пореден път ставам свидетел на някой гост в подкаста, който идва и казва, че всъщност един преподавател, един учител, един така фигура на човек, който преподава чрез практика интерес, нали, събужда интереса на студентите и на учениците си. Според теб, какъв е начинът да хората да зародя този интерес в децата, на които преподават, и на студентите, в които преподават, или обратното? Или, кое е това нещо, което отличава тези преподаватели от така, скучните, нали, без да генерализираме, хората, които само вървят по учебника и буквално четат на лекциите, и ти седиш и пишеш, и просто е един безкрайен процес на схвана ми се ръката. Разликата между стандартните преподаватели, къде така да го учим, и преподавателите, които дават изключително висока стойност на учениците срещу себе си, е в това да запалят любопитството в ученика или в студента. Той да иска да знае повече, отколкото е възможно да му бъде преподавано в момента. Именно това се случи и при мен с Ангел Марчев, старши и младши. Защото при тях цялото
обучение всъщност е под формата на игра. Имаше, разбира се, и лекционната част, но тя не беше скучната лекционна част, която трябва човек да записва. Знаеш ли, сега си дам сметка, че всъщност обучението чрез игра, така речен gamification, те кара да учиш още повече, да отделяш още повече време, защото е възможно една част от информацията ти да не я осъзнаеш на момента, докато я изиграеш, и да се наложи да отделиш примерно още час и нещо, да седнеш и да го прочетеш. Тоест да го осмислиш, защото докато си играл, първоначално не си имал възможност да осмислиш всичко, което учиш в момента. Защото накрая така или иначе пак имаш някакъв тест, нали, който е възможно да минеш. Поне в част от предметите. А разбира се, те не са им преподавали по всички предмети. Да, така да. Но явно те е най-отчетливо се остане в своето съзнание и сте дали най-много. Ами, да, защото като цяло игрите са най-ефективният начин за учене. Дори благодарение на тях аз имах идея, която до някаква степен реализирах, именно за образователна платформа за учене и правене на бизнес. Макар че тогава бях изключително недорасъл, за да я развия в пълния и потенциал. Крис, аз доколкото си спомням, с теб се запознахме може би през 2016 или 2017 година, когато така сбирките на буклуба на The Knowledge Bank, на Facebook групата The Knowledge Bank се случваха и там сме попадали заедно в дискусии на различни книги и всъщност от тогава нас след не поддържаме много така близки връзки. Ти си патрон на подкаста, освен всичко, за което съм ти благодарен и ще влезем малко по-късно в тази тема. Но забелязах, че хората в тази конкретна група като среда доста се развиха и те продължаваме да общуваме и да следим как почти всички хора, нали, се развиват и правят все по-добри и по-добри неща. Едно от нещата, които последните години, нали, ти си фокусира вниманието, е именно пара. Може да разкажеш малко как дойде идеята за пара, за Българската професионална асоциация роботика и автоматизация. И да, и да споделиш малко за вашите инициативи, за събитията, които предстоят. Okay. Все пак ще бъдеш и лектор на кариерния кошер на Тук-там, който е само кошер тази година. Да, разбира се. Всъщност, откъде започвам? От пара? Да, откъдето... Да. Ами, преди 2 години някъде с Йонко Чуклев, друг гост, който ти предлагам някой ден да интервюираш за подкаста, излязохме на побира и той каза: правя асоциация по роботика и автоматизация. В момента ми, в който му казах, каза: брой ме. Той ме погледна така, малко странно. И аз започнах да му снимам. Познаваме ли кой си, нали, имаме ли си каква идея тук. Буквално в рамките на час и половина му разказвах защо трябва да ме включи, нали, да съм един от основателите, така казано. Буквално не познавам другите момчета. Тоест не знам за кой става въпрос. Не знаех тогава за кой става въпрос. И започнахме доста активно от началото на януари или февруари 2019 година. Като нашия фокус, всъщност нашите фокуси са два. Единият е образованието, развитие на българската роботика, на образователната роботика у нас. Другото е ролята на индустрията и това колко и нуждата от все по-силно влизане на автоматизацията и на роботите с цел създаване на по-висока стойност накрая при продукта или услугата. Като моята роля е повече всъщност образователната роботика и това, което правим там са от тази година стартирахме обединението на клубовете по образователна роботика у нас. Сега на 19 и 20 септември правим образователен форум по роботика, който ще се излъчи онлайн в София Тех Парк, като готвим също така и експозона с различни български разработки от клубове из цялата страна по роботика. Това са така наречените рободни. Рободни, да, точно така. Рободни 2020. Като преди това, още на 13 септември, заедно с младежите от EduBots и екипа на Леона Асланова, правим BattleBot Tournaments, където
каня всички младежи, които имат, които са правили някакви разработки, свързани с роботи, да дойдат и да ги покажат. Нека да ме последват и в Facebook, в LinkedIn, да последват страницата на пара на Edobots, там ще там има доста информация. Но между другото, като спомена тук-там и събитието на 17 септември, да, това е друго събитие, което, виж, между другото, целият месец така започва с изключително силни събития. Елате на 17 септември в Интерекспо център. Да, в Интерекспо център, за да разберете всъщност защо си заслужава да правите кариера тук, а не навън. Там аз ще бъда лектор, така казано, в Q&A сесиите с две компании. Една от тях всъщност произвежда български колаборативен робот. И ако имате така инженерна насоченост и искате да се развивате в България, заповядайте. Супер. Тоест, ще има две компании, ще има въпроси към тях, ще бъде нещо като 20 минут на Q&A сесия. Q&A сесия. Окей, да. Супер. Добре. Много интересно как от бизнес и от бизнес администрация, от икономика и реално предприемачество отиваш към IT, към роботика и към, може би, част от професията на бъдещето. Гледаме филми за роботи от много време, но никога не сме били толкова близо. Разкажи ми за добри практики на автоматизации и изобщо на роботи в България. Аз, докато се подготвях за епизода, разбрах за няколко компании, включително медицински роботи, които оперират в Плевен, доколкото разбрах, от над 10 години вече. Да, това е така наречения Da Vinci робот, с който се правят различни хирургически интервенции. Като идеята е, че просто робота оперира човек без, например, безкръвно или като цяло подпомага дейността на хирурга до огромна степен. Чакай да се сетя, защото, честно казано, за робот... Да, някакъв интересен пример, който може да така хората да си представят каква е ролята на робота, всъщност какво представлява робота и каква е неговата роля в производството или в някаква, как замества човек, като си има предвид, че това е реално е много по-прецизен човек, който не се уморява, нали, може да работи без почивка. Почти без, да, почивка. Нека да започнем от там, че има дейности, за които роботите много трудно могат да ни заместят. Най-често това е робот, който се... като цяло, роботите трудно ще ни заместят, почти невъзможно в креативния процес. Това да измислиш някаква идея, да я екзекютнеш. Виж, да, каква хубава българска дума. Да извършиш. Да, да извършиш съответно действието. Но когато говорим за роботи, този индустриални роботи, много често, като цяло все по-често, ще се говори за коботи. Кобота е колаборативен робот или робот, който може да застане редом до тебе и да се използва в определен процес на производството. Разликата между обикновения индустриален робот и кобота е, че кобота има сензори за безопасност. Тоест, ако ти замахнеш към робота, той няма да направи нищо, тоест няма да те нарани. Или ще спре на някакво много близко разстояние до теб, така че ти ще останеш здрав. Предполагам си гледал клипове от автомобилни заводи, на онези големи тежки роботи от типа на АББ, Фанук, Кука, които всъщност дигат цялото шаси. Точно други така. Роботи поставят стъкла, врати и така нататък. Точно. Много често те са в клетки. И те са в клетки, метални такива клетки, защото нямат сензори за безопасност. Всъщност, тук някъде мога да намеря в телефона си такъв тип роботи, които една българска компания, Moss Robotics, интегрира в мебелното производство. И то много често това го прави извън България. Колаборативният робот е робот, който на първо място има сензори за безопасност, може да бъде обучаван
има роботи, които можеш да ги хванеш за грипера. Грипера е последната, да, последната част на, на кубота. Сега, има различни видове грипери, в зависимост от това за какво ще бъдат използвани. Но целта е да бъде хванат, да бъде научен, примерно, да се движи от точка А до точка Б за определено време и след това кубота да го... Автоматизира това действие. Да, да го направи постоянно. Тоест, да. Ти го... Но тук разликата е, че няма много голяма прецизност на, на действието. Mm-hmm. Тоест, да кажем, че робота трябва да... Грипъра трябва да... Това му е точка А mm-hmm. и трябва да стигне от точка Б. По права линия. Хоп, до тук. Mm-hmm. Той бива обучаван и вече това да. Действие се извършва автоматично. Иначе, зад, по принцип, зад роботите и като цяло зад куботите, цялото това обучение да, и въобще програмирането на движението от точка А до точка Б и, има страшно много действия, които трябва да бъдат... Да, това си софтуер. Да, софтуер, който движи хардуера. Добре, ако можем да обобщим само, роботите се делят, нали, в, в производството се делят на два вида. Куботи, които работят заедно с хората и извършват голяма част от тежкия труд, който хората е трудно да изпълняват. Или просто са физически неспособни да го изпълнят сами. Делим го на, на индустриални роботи и куботи. Индустриалните роботи нямат сензори за безопасност. Куботите са... имат и лесно могат да бъдат обучавани, лесно могат да бъдат преместени от една точка на производство, от тук към друга. Разбрах, да. Това са трите основни... Да. Индустриалните роботи, всъщност те нямат сензори за безопасност, защото не би следвало там да има хора около точно тях. Така. За да бъде, за да могат те да се извършат процеса. Точно. И това е като все едно нали, машинното отделение в някакъв кораб или някакъв да. Самолет и да не се влиза от хора, които не знаят какво правят там и за да тях на собствена безопасност. Точно. Супер. Добре, понеже много хора много се притесняват от това, че идват роботи, те ще ни вземат работите, mm-hmm. ще ни вземат хляба. А всъщност, аз самия винаги съм търсил в, в задачите, с които съм занимавал, винаги съм, съм търсил начин да си улесня работата, mm-hmm. да задам някакви автоматизации, дали през Excel, дали през други нали, програми, които имат макроси, функции, в които може да, да са постоянни и да се извършат една след друга. А реално роботите, целта им е просто да, да направят по-лесен живота на хората. Точно така. Целта на роботите е всъщност да вършат скучните, опасни, повторяеми дейности. Така че ние да имаме време за нещо много повече от това да местим, примерно, 10 бутилки с вода в рамките на 5 секунди от точка А до точка Б, примерно. Или... Както казва Васко Таков от АББ, аз не мога да се представя човек, който най-висшата му ценност е да боядисва обувки по цял ден. Защото това да не го прави робот, или да грундира, или въобще да, да, да заварява, да лепи етикети. Роботите все по-често ще ни заместят и ни заместват точно там. 60% от роботите по света се използват за заваряване. Това е типичен пример за опасна дейност. При роботи. Ако мога да дам такъв пример с, примерно с дрон, защото дрона пак е някакъв вид робот. Дрон обследва мината в Дънди тук в, в Челопеч, го глеждайки буквално какво, какво има в мината, вместо това да го правят хора. И това да е опасно за техния живот. Точно. Супер. Като сме заговорили за дронове, следващия ни епизод ще бъде с Свилен Рангелов от Дронамикс. Така че си говорим и за безпилотни самолети, които извършват пренос на, на товари на места, където може да няма летища. Това също се води робот. Да, това също се води. Буквално робот е най-така, просто казано, някакъв механизъм, който извършва дейност, която замества човек. Дори миксър вкъщи е робот. Да. Да, в смисъл, хайде, на, на това ниво да... Да, да, защото някои хора си мислят, робот си представят филма с Уил Смит, където али, роботът е там някакъв киборг, т.е. имитация на човек, който мисли сам, прави някакви неща, като един вид самостоятелен индивид, но реално роботите са просто автоматизирани помощници на, на човек. Точно,
проксмокачка, робот. Home Assistant. Имам така. Имаш така. Значи това е едно от най-хубавите неща, които въобще бизнес е създавал. Моята е българска. Name Climate. Name Climate. Окей. Okay, Любо ми е гостувал, така че ако не сте слушали епизода с Любо Янчев от Мелиса, препоръчвам ви да отидете назад във времето. Мисля, че е съвсем в началото. Така че M-Climate са много интересна компания, която прави такива неща за дома, които буквално са роботи. Примерно робот за почистване на стъкла, вътре отвънка, домашен робот и така нататък. Дай ми други примери за готини български компании, които правят или използват роботи и са на такова добро световно ниво. Говорихме с преди. Giga Automata, които правят Kubota Animoto. Буквално това е първия български колаборативен робот, който струва 2-3 пъти по-малко от Kubota Universal Robotics. Universal Robotics са една от така световно известните компании, които правят колаборативни роботи. Там буквално Giga Automata са компания, която има смело могат да потвърдя, че може да предложи продукт от световна величина. Само че знам, че сигурно ще ми се разсредиш, кажеш, абе, има още какво да направим, ама дължен съм да ги похваля, защото определено Giga Automata правят изключително стойностен продукт. Веднага се сещам за EduBots, които са всъщност образователна платформа по роботика. Те правят един хардуерен робот под формата на детска количка и с него обучават младежи от 10 до 14 годишна възраст на роботика. Как да се създават първите роботи вкъщи. Момчета в момента правят видеоклиповете, от есента ще стартират. Така че очаквам съвсем скоро да избухнат. Много яко. Момент да видя кой още. Всъщност, знаеш ли, че роботите на Okado Technology, които правят имат автоматизиран склад в UK, техният development team е тук в София. Има ще над 120 души, които разработват софтуера за тези роботи. И те са, ако не се лъжа, три пъти по-бързи от роботите на Amazon. Това е добро сравнение. Да. Аз, между другото, ти кажа, докато бях в Lufthansa Technik и съм присъствал в два склада, в които са напълно автоматизирани. Един е в Франкфурт, един е в Хамбург, където, от гледна точка на логистиката, това е едно от най-така честите приложения на роботите в логистиката, а именно напълно автоматизирани складове. Робота знае много по-бързо, без да проверява нищо, и коя част се намира на кой рафт. И съответно този целият процес по намиране и запълване на наличности, той може да върви непрекъснато и с невероятна скорост. Плюс това е много лесно, когато в един такъв склад, в който има примерно лесно запалими неща или изобщо има запалими неща, да бъде, както си говорихме преди малко, обезопасен, като вътре има, примерно, врата, която, когато човек има вътре, не може да се затвори, но ако стане пожар, докато това нещо работи, директно си смуква въздуха и се създава вакуум. И, съответно, пожара веднага бива потушен, без да се налага да гори целият склад, да идват пожарни и така нататък. Тоест, липсата на хора понякога може да забърза процеса невероятно много и да го обезопаси невероятно много. Точно, давам ти типичен пример за фабриката на Schneider Electric, където над 75% от техните процеси са автоматизирани, където имаме роботи, които се използват в логистичните им процеси, куботи, които работят редом до човек. И всъщност това е типичен пример за фабрика на европейско ниво, която е една от най-автоматизираните в Европа. Имаме фабриката на Таро Клима, която може да работи 24/7 без липса на светлина. Тоест машините вътре съответно сами огъват металните елементи. Въобще производството може да тече без нужда от хора.
И от допълнителна енергия за осветление. Точно, да. Момент. Виж как... Те си? За шумен. Да, те си всъщност... Да, те си са друг такъв светъл пример, които всъщност имат център, образователен център по роботика, където обучават инженерите си. Те си е типичната българска компания, която продава, която всъщност произвежда продукт за над 54 държави. Колко знам, те си продава в 54 точки по света. Българска компания. Бойлери. Бойлери. Но... умни бойлери. Произведени в Шумен. В Шумен, точно така. Тоест, не, колкото и да си говорим, че един вид всичко случва в София, реално голяма част е... Доколко знам, Атаро Клима също не са в София. Те мисля, че бяха в Казанлък или Пловдив. Да, някъде в Тракия. Да. Добре, има компании, които са такъв производител извън, нали, индустриалните центрове и се развиват достатъчно добре. Всъщност София не е типичният пример, в който така се развива автоматизацията. Да, имаме компании, примерно като Festo, които имат тук R&D център, но много често основните двигатели на автоматизацията са в Южна България, особено около Тракия икономическа зона. Не мога да си спомня с точност сумата на инвестициите, които бяха привлекли Тракия икономическа зона, но беше нещо от порядъка на няколко десетки милиарда за времето, което са тук. Не, нещо от този сорт. Смисъл, много съм зле с спомнянето на цифри. Да. Добре, всъщност това нещо по всякакъв начин допринася за това да произвеждаме по-качествен продукт, по-бързо, да има повече работа за повече хора. Да, целта на автоматизацията е да... Хайде да го кажем последния начин. Ако имаме една компания, примерно, която шие седалки в България, която трябва тук да имаме такива примери. Да прави седалки, то тя ще наеме примерно 100 човека, за да шият хикс седалки на ден, на месец и така нататък. Ако речем, че тази компания иска да автоматизира процесите, не това да го правят хора, а да го правят примерно на 50% машини, една част от хората няма автоматично да си заминат. Те всъщност, целта им е да бъдат преквалифицирани, за да правят нещо много по-стойностно. Не да шият седалки по цял ден, а примерно да наблюдават как се държат машините, дали се чупят, не се чупят, какви са им параметрите, може ли тези машини да се пренастроят по някакъв начин, така че не да шият по 100 седалки на ден, а по 150, да, 120, нещо от този сорт, или много повече. Тоест, целта на автоматизацията е да увеличава монотонната дейност, монотонните действия и да качва нивото на мислене на човек. Всяко да се направи, всяко е процес да се оптимизира. Не аз, примерно, да се налага да шия и този диван, а всъщност да мисля колко машини да наема, така че този диван да се ушие не за 10 минути, а примерно за 3 минути. Не, окей. Ако те разбирам правилно, един вид целта е хората да могат да се развиват като специалисти, които да намират начини и машините да работят по-добре. Точно. Супер. Много яко. Добре, а как се става специалист, който може да работи, дали в създанието на софтуера за самите роботи, да кажем това, и после, нали, чисто хардуерно, как се, защото има хора, които не обичат да създават неща, както Любо. И неговата страст е просто искал да си създаде така автоматизация вкъщи. Нека да кажем и за софтуерните всъщност хора, които като специалисти могат да бъдат въвлечени в тази индустрия. Например, моят първи братовчето ти е да учи в Фонтис в университета на Филипс в Айндховен. И той се иска да занимава с machine learning и така нататък. Machine learning е буквално, нали, свързано с роботите. Всъщност без machine learning някак да имаш... И какви са пътищата? Ами, пътищата всъщност са, на първо място отидете в гимназия, в техническа гимназия. Тоест, Киров,
Джон Атанасов. Въобще, отидете в училища, които са по някакъв начин инженерно насочени, които там ще ви след 7-8 клас ще ви помогнат да развиете техническото си мислене, ще ви дадат технически умения. Ако искате от още по-рано да започнете, запишете се на курсове по роботика. Било то Edobots, било то RoboPartans, било то MindHub, просто зависи от нивото, на което искате да започнете. Вече имаме над 60 клубове и академии по роботика у нас, които развиват този тип специалисти. Дори има такова училище във Видин. Във Видин има изключително будни преподаватели, които искат да обучават деца. В Разград имаме човек като Венелин, който обучава 150 души по роботика, младежи от първи, втори клас до някъде 12 клас. И изкарва изкарва на световни състезания по роботика, където печели втори, трети, четвърти, пети, шести места. Тоест в топ 10 поставя младежи, които... Знаеш какво е Лего робот, нали? Да, знам какво е Лего робот. Сега си представи Лего машина, направена от Лего робот, която има два бара на налягане. Okay. И може да дига, примерно, 10, 15, 20 кг. И това го правят деца, които са примерно 4-5 клас. Еха. Виждал съм Лего робот как сгубява купче на Рубик. Да, е такива неща. Яко. Тоест, това го правят български ученици благодарение на преподаватели, които вкарват адски много хъси и енергия. Да, освен да влезете в такова училище, намерете си средата. Буквално хората трябва да намерят среда, в която искат да се развиват. Защото много често гимназията не е достатъчна. Изградете си средата, в която да се развивате. Аз малко избягах от въпроса. Еми, да, въпросът е как се става, нали, софтуерен и хардуерен специалист. Като се влезе от най-ранна детска възраст в сектор, така казвам. Още от... Но нека да кажем, не на всяка цена. За не на всяка цена, разбира се. Им интересно и искат да занимава с това, а искат дори да го тестват, да видят дали е тяхното нещо. Да, точно така. И всъщност трябва им доста умения, добри умения по математика. Първо, аз не съм инженер, защото съм изключително зле по математика. Спомням си с баща ми, като решавахме задачи, как той се базикаше с мене. Викам, от тебе, ако стане нещо някога като математик, викам, не, няма да е математика. И така. Но да, всъщност математика, инженерно училище, много добър преподавател, който да менторства учениците, съответно ли. И страшно много време и усилия, за да може човек да се развива и да бъде, примерно, Любо от Мелиса или Георги Рабоджиев от Гига Автомата. Яко, супер. Добре, ами, всъщност тук ти заговори за средата. Колко е важна всъщност средата за всички нас, като хора, които искат да се развиват, да стават по-добри в нещата, които правят. Ние с теб така запознахме през една среда от готини и будни хора. Да не кажа на 100%, на 90%. Много често средата е това, което те бута да продължиш напред, защото искаш да не изоставаш или защото искаш да се доказваш, имаш събужда някаква амбиция в теб ти да си нещо повече. Като са амбициозни хора, е логично да искаш и ти да бъдеш, да постигаш. Точно, макар че понякога това се изкривява в много грозни така последствия, свръх амбицията не е нещо. Крайностите винаги са нещо нехубаво, но да. Точно, но средата всъщност е до огромна степен изключително важна. Това да те държи в кондиция какво се случва около теб. Но най-важно е желанието за развитието и намирането на смисъл в това, което правиш. Дали наистина има смисъл? Дали ако не ставаш сутринта с идеята, че примерно искаш да направиш колаборативен робот, защото намираш смисъл за себе си да подпомогнеш
на още 1000 човека, примерно, защото за тебе това е важно, има много по-голям смисъл, отколкото някой, който ти каже, абе, я направи сега колаборативен робот, виж, че тук 5 човека около тебе го направиха. Да, знаеш ли, че всъщност това, което съм си дал сметка последните няколко години, най-вече напускайки корпоративната среда, беше, че ми е много важно да се чувствам, да чувствам принос. И знам, че има много хора, които работят и не чувстват принос на нещата, които вършат. И това им убива цялото желание дори да ходят на работа. Те се чувстват като едни така заменими зъбни колелца от някакъв механизъм, вместо да осъзнават как това, което те правят, води нещо, някого, компанията, обществото напред. И да, самия ти да виждаш полза от това, което правиш, това, което мислиш, за мен е много, много ценно. Много често всъщност прав си, много често хората в независимо в коя компания работят, губят мотивация му, защото не намират смисъл. Макар че не винаги е нужно да има смисъл в нещата, които правим. Или понякога има неща, които просто трябва да направим. Или някои, които правим за забавление, защото ми харесва. Да. Така е. Супер. Добре, сега имам нещо ново, което не сме правили до сега подкаста, тъй като знаеш, че книгите са тема винаги. Днес съм те помолил да донесеш книга, която би искал да препоръчаш на хората, които слушат и гледат Свръхчовека. Какво си избрал да ни донесеш и да ни споменеш за няколко книги, които би препоръчал на хората, както по принцип питаме гостите за препоръки за стойностни, интересни и вдъхновяващи книги? Аз днес донесох Creative Schools или Креативни училища на Кен Робинсън. Кен Робинсън беше един от най-големите, най-стойностните хора, които говорят за образованието и за ролята му в развитието на обществото като цяло и как то трябва да се трансформира. Всъщност той е удостоен с титулата сър от английската кралица, така че нали, той не е просто Кен Робинсън, той е сър Кен Робинсън. Спомина се преди около седмица, да, мисля, че от рак почина. Но да, това, което съм днесъл е Кен Робинсън и Creative Schools като книга. Изключително харесвам Кен Робинсън, препоръчвам го като автор и задължително, това си говорихме с теб преди малко, ще сложим в инфото към епизода и линкче към TED Talk на Кен Робинсън, който се казва Do School Skill Creativity, т.е. дали училищата убиват креативността. Така че е задължително, ако не сте го гледали, потърсете го или влезте в инфото на епизода, за да го изгледате. Вчера, между другото, гледах преди да заспя. След като си говорихме, ме помоли за книга, която да донеса. Така че с две ръце за изключително силен TED Talk. Всъщност той говори за така реч, за основната роля на учителя, каква е. Това да събуди любопитството на ученика да учи. Да го научи да е любопитен, да има желание за знания. А много често, особено типичен пример в българските училища е учителите да са администратори, да се занимават с всичко друго, но не и с истинското обучение. Ние очакваме, въобще родителите очакват много често децата им да бъдат образовани от учителя, възпитани от учителя, да едва ли на учителя е майка и баща, аз много често самия учител забравя да наистина да преподава от тази гледна точка как да се събуди любопитството в ученика. И това не е само в България, това е всъщност навсякъде. Именно заради това книгите на Кен Робинсън са изключително ценни като знания и като смисъл, защо трябва да променим начина по който въобще са построени учебните предмети и тяхната важност. Тук намекваш за елементът. Да, точно така, за елементът. Да, елементът е, има книга на български на Сър Кен Робинсън, казва елементът. И аз също я препоръчвам на всички, много пъти я препоръчвам в подкаста също така, така че спокойно може да я изгледате.
А, да си я поръчате и да я прочетете, извинявам се, но да изслушате. Тук гледам как монката се опитва да оправи техниката, така че може и него да го видите в кадър. Така, добре. А други книги, които би искал да препоръчаш, Крис? Книгите на Анди Андрюс, Проницателят. Всъщност, той има няколко Проницателят. Едно, две. Съкровището на пътешественика. Да, Съкровището на пътешественика. Седемте ключа. Доста са. Чел съм от повечето книги. Какво ще бих препоръчал? Само да кажем, че в Проницателят главният герой, всъщност господин Джонс, е някой, който така много често говори за книги, най-вече за биографични книги. И аз именно в контекста на това, което те помолих да донесеш, съм взел Пусни народа ми да кара сър, биографичната книга на Ивон Шуинар, създателя на Патагония, на дрехите за спорт навън, така да се каже, катерачи, сърфисти, всякакви хора, които обичат природата и се грижат за нея. Така че Пусни народа ми да кара сърф е книгата, която аз чета в момента, дочитам я даже. И не съм си избрал някакъв конкретен момент, но изключително много ми напомня начина, по който аз развивам свръх човека, т.е. по мой собствен начин, не на всяка цена, всичко става със собственото си време. И ако вие се интересувате от пътешествия и от приключения, може да си я поръчате дали през Озон или от някъде където, дали на английски в оригинал, аз си чета на български от Вакон. Така че това е книгата, която аз днес съм избрал. Може да продължиш с твоята книга. Да, това, което се сещам в момента, са книгите на Робин Шарма, които имат изключително ценни съвети. Няма да се спирам на нито един от тях, защото не искам да насочвам зрителя към... Зрителя и слушателя. И слушателя, да. Към нещо конкретно. Сега се сетих за 48 Laws of Power, 48 закона за властта. Робърт Грин. Робърт Грин, точно така. Робърт Грин. Изключително силен автор, който показва всъщност, че хората не сме толкова добри, за колкото се мислим, и всъщност сме една степен социопати и психопати в търсенето на власт. От своя страна, че властта не е нещо толкова лошо, пък когато искаме, много е важно просто как използваме властта. Въобще, той има няколко поредици свързани с... Има цяла поредица свързана с темата за властта. Автобиографични книги. Книгата за Елон Мъск, книгата за Стив Джобс. На Уолтър Айзаксън. Да, точно, на Уолтър Айзаксън. Да, това е момента, достатъчно. В момента чета Deep Thinking на Гари Каспаров, който всъщност обсъжда това къде свършва ролята на машините и къде започва ролята на човек в мисленето въобще в света. Само да направя една интересна препратка. През 1997 година Deep Blue победи Гари Каспаров на шах. Това беше преди най-повече от 20 години вече. Докато само миналата година за първи път и компютър, т.е. AI, т.е. изкуствен интелект, победи най-добрите геймери в света на компютърна игра, и той вече игра, в която са петима души. Всъщност това беше Дота. Да. На StarCraft има победи, но има по-ранни победи, но компютърните игри като цяло им е... Не доскоро им беше трудно да победят хората, защото хората винаги намират цаки. Намират начини, по които могат да забудят компютъра, да го вкарат в някаква последователност от действия. Дали най-простият пример да си изпратиш на StarCraft работника да удари по базата на противника и той изпраща всички си работници. И съответно спира да събира минерали, защото ти по този начин го саботираш. Ние винаги сме намирали цаки на компютрите, но става се по-трудно, защото наистина изкуственият интелект става се по-добър. В книгата на Гари Каспаров той започва точно там, как е победен всъщност от Диво. И определя загубата си за изключително срамна, за нещо, което... Макар че той очаквал в един определен момент, че компютър може да го победи. Било е въпрос на време.
а просто защото буквално компютъра има възможност, т.е. има цялата процесорна мощ в рамките на десетки секунди да изчисли абсолютно всички ходове. Всички възможни. Възможни ходове, да. Всички възможни ходове. А това, което ние не можем да направим. Още повече, аз, защото не съм най-добрия шахматист, нито въобще разбирам изцяло правилата на шах. Между другото, благодарение на тази книга си изтеглих отново шах да играя на таблет. Яко. Да. Супер. Добре, добре, говорихме за събитията, които предстоят. Кариерния кошер, заповедта на кошера тук там, да. Криш е там, ще води Q&A сесия. Следващия ни гост Вилен от Дронамик също ще бъде лектор на кошера. На роботните на 19, това ще бъде на 17 септември, на роботните на 19 и 20 септември в София Тех Парк. А роботните на 19 и 20 септември ще бъде онлайн, но нека хората заповядат, за да видят какви научни, какви разработки по роботика са направили българските училища и академии. И кошера ще бъде онлайн, така че да. Тази 2020 ни дава възможност да постим готини събития, дори да не сме в София, така точно. Че чувствате свободни да се включите. Добре, говорихме си за пара, заговорихме си за готините компании, които развиват автоматизацията в България, създават роботи или използват роботи, за да произвеждат продукти на световно ниво. Говорихме за образователни центрове, говорихме за средата, говорихме си за книги. И всъщност едно от нещата, които много исках да те питам, тъй като свърхчовек се развива като платформа, ти ме познаваш от самото начало, още буквално съм имал някои епизоди, когато съм се запознал с тебе, но ти си един от патроните на подкаста, т.е. ти всеки месец подкрепяш това, което правиш, за което съм ти изключително благодарен, както и на всички останали над 105 патрона, които може да видите след видеото или след подкаста, да чуете имената им. Изредени лично от мен и в кредит създадени от Монката. Та, защо избра да подкрепиш свръхчовека? Какви ти бяха причините и какво ти дава, участието в това общество, което сме събрали от стотина души, които наистина са една, за мен, страхотна среда? Създаваш качествено съдържание, показваш позитивни примери, изключително даден си на идеята за всичко това, вярваш в теб виждам човек, който вярва, че България може да продължи напред и буквално с всички останали гости, с които си които си тук заснел по един или по друг начин, показват една, как да кажа, по-добрата България, по-добрата версия на България, по-добрата версия на всеки един, към който се така по-обрата версия на себе си, хайде така да го кажа. И всъщност смятам, че създаваш съдържание, което трябва да бъде споделено не само в подкастовете, а да бъде в национален ефир. Вярвам в твоята кауза. Много яко, много ти благодаря. Всъщност, благодарение на това, че вие подкрепите свръхчовека, има възможност вече да снимаме. И тук искам да благодаря и на Dinius, които ни вземат техника, на Dynafos, които ни подкрепят също технически, за да можем всеки следващ епизод, ако следите първите видеа, които заснехме с Мони, вече нещата имаме и общ план, за което супер много се радвам, защото виждам тая прогресия, но тя се дължи и на факта, че всеки вторник има нов епизод. Да, всъщност, ако нямаше съдържание, което да показваш, нямаше да има свръхчовека с Георги Ненов, според мен. И тук искам да те зачерпна на една тема. Ти всъщност си имал нещо подобно. На побира с Крис. Как ти се роди идеята да правиш такова нещо и какво те накара да спреш да го правиш? Защото смятам, че има много хора, които или нямат смелостта да започнат, или някакси в някакъв момент се отказват и искам така малко да изследваме и тая тема в следващите няколко минути. Аз го започнах да го правя, защото имах някакво свободно време. Знаеш ли, не съм се замислил за причините. Просто поисках да го правиш. Да, просто поисках да го правя. Буквално проверих във Фейсбук кой може да е интересен гост. И направих някъде около 10 епизода. И спрях да го правя заради липса на време. Но си спомням,
че тогава помолих една приятелка, Боги, която да ми направи лого, за което съм страшно благодарен. Боги, ако гледаш или слушаш, много ти благодаря за всичко, което си направила за Напобира с Крис. Той е там някъде в, в архивите. Заради липса на време спрях да го правя и просто насочих фокуса си някъде другаде. Колко време ти отнемаше? Около 3-4 часа на седмица. На седмица или на месец? На седмица. Всяка седмица си имал епизод? Всяка седмица гордо имах епизод. Знаеш ли, от една страна и това, че нямах много голям фокус. Изгубих фокуса сравнително бързо. Защо? Как се губи фокус всъщност? Като се занимаваш с няколко неща едновременно. Окей, добре, т.е. ако те разбирам правилно, правил си няколко неща, започнал си и това, и в един момент просто си каза, окей, това нямам не мога време. Да го правя, да. Нямам време. Знае. Макар че се опитах да подновя един-два пъти проекта. Да, проекта. Имам едно от интервюта, които така много ми допаднаха, които взех, бяха с Кито Дар Тодоров. Да, с Кито аз не съм... Ей, 2200 той е гостувал при тях. Нали, може би рано или късно ще го поканя и да го стои в Свръх човек, защото смятам, че има много неща, които може да кажа. Кито е изключително интересен събеседник. Супер. Добре, записвам си го тогава в списъка. Да. Искам да само набързо да споделя, че когато се върнах от Германия и все пак търсех да, освен подкаста и това, което правим с Lift to Lift, помагаме на хора така да свалят килограми и да развият здравословни навици, това, което правим с Лазар. Едно от нещата, които най-много ми помогна да развием свръх човека и да го развием вече, да стана все по-добре, е когато отрязах всички неща, които ми отнемат от времето и оставих само тези, които искам да правя. И това изключително ме фокусира. Тоест най-лесният начин, който аз съм открил да бъда фокусиран, е да махна нещата, които не искам да правя. Тоест аз спрях да ходя на футбол, спрях да... не само да правя нещата, които не искам да правя, нещата, които не ме правят по-добър, не ми дават повече енергия, по-скоро ми отнемат, отколкото да ми дават. Спрях да ходя на футбол, нали, ограничих си и срещите с хора. Аз почти непрекъснато виждам с хора, но не се виждам с всички хора, които искат да се видят с мен. Наистина просто нямам времето и по някакъв начин гледам да имам време и да си почина. Защото един-два разговора като този, който имаме днес с теб, седмично, наистина ме натоварват. И те ми натоварват ментално, аз не мога да си почина, не мога да се възстановя. И така нещата се случват по-добре. Когато, както казано в една любима моя книга, Essentialism на Грег Макион, less is more. Т.е. по-малкото е повече. Познато, аз още не съм го открил. Все още съм на more is more. It's okay. Да, повече. Как така, меч, колкото повече. Повече, толкова повече. И умря от свръхдоза мета. Еми да, свръхдоза. Има един много брутален вид за меч, пух. Не знам дали го знае. Добре, няма да го казваме сега за... За това как Мечо и Пращо са намерили един казан с мед в гората, знаеш ли? Не, аз сещам за този, дето далече си личи Чечел. Да, добре, аз ще го кажа, защото не съм казал вид друг път в подкаста. Мечо и Пращо си вървят в гората. И както си вървят, изведнъж виждате една огромна каца с мед. Ама огромна. И Мечо такъв плеснал се по челото и казал: Пращо, ние нямаме лъжици. Бягай вкъщи за лъжици, бягай! И Пращо казва: добре, обърна се и побягна. И връща се Пращо след 30 минути и гледа кацата с меда така катурната на една страна и Мечо похлегнал до нея, такъв хвана се за подутия корем и такъв пъшка и стене. И Пращо му казва: какво става, Мечо? Ще изяде всичкия мед. И Пращо се... и Мечо пух се обърна така на стене, погледна Пращо и казва: трябва свиня, гледа как съм се наял. Да, са докато го разкажа съседих за него. Да, много добър вид. Винаги се намира начин. Да. Да има да добавиш повече и повече и повече. Живот си не винаги това е добра идея. Факт. Всъщност успешните хора са успешни, защото успяват да се фокусират върху едно, две до максимум три неща в живота си. По тази лъг, аз въобще не смятам, че съм успешен. Да, всъщност в живота си, нали, хората си казват: добре, аз сега трябва да работя или да имам семейство, или да имам социален живот. Има някакъв баланс. Mm-hmm.
ти имаш годеница, аз имам неда, нали, има... Просто в... Не може да имате 5 годеници едновременно, нали? Нека така го кажем. Когато ти също се грижиш за себе си, спортуваш, аз също спортувам. В последно време не спортувам много. Ама да, ама това е... Но пробвам. Да, окей. Да. Не, има хора, които така, така, аз ще работя и стига до момент, в който са така в едно стояние, което не е добре за тяхното собствено здраве. Добре, всъщност, тук за фокуса си говорихме, но айде да те върна на някои от любимите ми въпроси в подкаста. Именно, ако така имаш информация, която имаш сега и се върнеш в училище, в края на училище, какво би си казал и каква информация би си дал, за да протече по-добре или по-лесно в живота ти? Може би да науча език от по-ранна възраст. Какъв език? Английски. Буквално да усъвършенствам английския до 5-ти клас. Аз до 8-ми имах ужасен английски. Защо? Просто не вярвах, че мога да го науча. Че можеш да го научиш или че няма смисъл изобщо да го научиш? Че мога да го науча. Какво те караше да вярваш, че не можеш да го научиш? Оценките ми. Ще ти разкажа една история. Давай. Тук сме на центъра на София и доста близо е площад Славеков. И родителите ме записаха на английски, аз бях на 6. И си спомням как аз винаги съм обичал да съм в клас, да имам приятелчета, да общувам, но английски им беше изключително труден. Много ме биваше в песнички, всякакви неща на английски от към социален елемент. Обаче граматиката и писането ми бяха под всякаква критика. Връщал съм се вкъщи много пъти с надиктовка двойки, на граматика двойки и така нататък. И включително и всякакви порази съм правил на английския, абсолютно всякакви глупости. Чупил съм кастофони и нали, къде по моя вина, къде не, но аз бях едно много палаво дете. И спомням, че в 6-ти клас нещо се случи. Не знам как се случи. Тоест аз съм бил на 6, на предучилищната, 1, 2, 3, 4, 5 клас и наистина им беше трудно. Аз бях отличник. И винаги до 7-ми клас съм имал отгоре до долу шестици в бележника си. Но на английски просто имах супер ниски оценки на написане и на граматика. И някакси в 6-ти клас нещо се случи с мене и седнал всичко кликна на място. Беше много странно. Това е някакъв такъв процес, в който три пъти седмично ходя на английски. Нашите си дадат парите за това. Аз пътувам от Надежда до тук до центъра с трамвай седмица. А това не е като с метрото. Да. Пътуваш няколко дена. За да стигнеш от булевард Витоша, още на трамвай минаваше, колите, беше е така от хора, от коли, от трамвай и само дете, нали, пътува през цяла София, но в 6-ти клас нещо кликна и оттам насетне, не и 7-ми клас, след това в гимназията, никога вече английския винаги ми идва от слекота и съм общо съвсем свободен. За мен, познато... То просто кликна, това исках да кажа, да, то да. Кликва от това постоянство непрекъсто да го правиш. При мен това се случи, когато моя роднина доведе грък, който не знае български и знае английски. И аз трябваше да превеждам съответно на гръка и на дядо ми. И две седмици буквално аз бях преводача в къщи. Буквално след това английския ми се подобри. Тоест да кажем, че практиката... Но практиката и буквално защото, когато някой ти каже, абе, нямаш друг избор. Сега трябва да го направиш. Трябва да си, ти ще ни превеждаш, нали? И аз съм... Да. Макар, че дълбоко в себе си бях убеден, че няма да се справя. Да, някой път просто тия предизвикателства ни помагат да си покажем, че можем да валидираме в себе си някакви неща. Имаш един много готин TED Talk на българин, който изкачва... Обикаля света и е фотограф. И дойде с една огромна раница и казва, ако имате възможност от Люлин до центъра да ходите с тая раница пеша и да изберете такси, ще изберете такси, нали, да сложите. Но когато имате примерно 50 кг раница на гърба си и трябва да изминете 500 км, за да заснемете най-красивия залез, просто няма друг начин, ще го направите by foot. Да. Да, по същия начин. Просто когато имаш... когато си с опрян едва ли не нож до стената, трябва да измислиш някакво решение. Колкото е екстремно да звучи като пример.
Да, за жалост понякога трябва да се случат някакви екстремности, да вземем някакви решения. Да. Някакъв такъв момент на промяна се случи. Супер, добре. Има и други гости, които са казвали, че да не научат английски е една от най-големите грешки в живота им. Например, Габриел Марангони, преподавателя по джуджицу, който ми беше на гости в подкаста, епизода на английски с него. И го питах коя е най-голямата грешка в живота му и той каза, в училище, вместо да уча английски, аз играех карти. И това е нещо, за което най-много съжалява, защото този човек в момента преподава по целия свят. И ако можем да вземем неговия пример, че той преподава джуджицу и бойни спортове, но ние някой ден може да преподаваме рисуване, може да преподаваме български дори нали, на хора по целия свят. Какво, нещо, което нас ни пали, ако знаем английски, ние можем да го разкажем, да помогнем на другите хора и реално да работим от всяко едно място по света, съвсем свободно и спокойно, и това да е изцяло в наш плюс. Да. Това е едно от, според мен, фундаменталните умения, които хубаво да имаме сега. Всъщност езика е това, което може да ти отвори още една врата, още, да ти сложи още един чифт очи, да погледнеш през света по друг начин. Доказано е, че хората, които знаят повече езици, са много по-отворени към света и им е лесно да разбират чужда култура. Не случайно, когато си говориш с някой на английски вместо на български, ти започваш да мислиш по малко по-различен начин. Това ще е да кажа и аз, че понякога идентичността ми е различна на български и на английски. Нали, не, да. Ценностната система не, но като израз, като начин на говорене, като чисто като културно, като подход, като пътуване. Точно. Супер. Добре, къде си представяш роботиката в България в близките 10 години? В смисъл, ако понеже говорихме преди малко за хората, които бих се интересували от това да се развият тази професия, къде биха могли да бъдат след 5-10 години, нали, в съвсем близкото бъдеще? Представям си роботиката в България последния начин. На първо място, за да имаме качествено развитие на роботика у нас, трябва да имаме масово подобрение на образованието. Представям си във всяко едно училище да имам възможност, доброволно или не, да се изучава роботика още от първи клас. Представям си STEM като STEM да е религия. Какво имам предвид? Независимо дали ще влезеш в част по физкултура, математика, биология или химия, да осъзнаеш, че около тебе има сензори, 3D принтери, роботи, които ти помагат да осмислиш предмета, който ти се преподава, така че да разбереш каква е връзката с реалния свят. Представям си във всяко едно българско училище да има масово състезание по роботика, изкуствен интелект. Въобще всяко едно дете малко или много да знае какво е робот и как роботите помагат на света около всички нас. Представям си свободно образование, което не се диктува от норми, членове, сложни кодекси, 200 страници, документи. Образование, което държи на личната мотивация, вяра, че човек влиза в университет, училище или каквото и да е учебно заведение, с идеята той да учи и да създаде много повече стойност в бъдещето. И когато МОН и още цялото ни общество осъзнае, че не законите движат образованието, а любопитството за това да създадеш нещо стойностно и да подобриш живота на себе си и на хората около теб, тогава ще имаме промяна в образованието и ще говорим за изключително развита роботика, изкуствен интелект и въобще ще бъдем нещо като Швейцария на Балканите. Просто имаме много да в следващите 5-10 години да променяме и хубавото е, че промяната е тръгнала. Защото виждаме младежи на по 15 години, които създават роботи. Обаче ако тези младежи в момента са 50 в България или 100, които ходят по състезания и просваят България, аз искам това да са 10 000.
след 10 години да има 10 000, най-малко. Да. Които после да се връщат да избират България да останат тук. Защото имаме българско момиче, българка, която е ученик в момента, с възможност тя да бъде първата жена космонавт, българка в света, и тя трябва да отиде в Щатите. Мен много ми се иска един ден това да се развива тук. Как се казва? Татьяна Иванова. Супер. И между другото, знаеш ли къде? В Добрич. Не е в София. В малките градове на България имаме страшно огромен потенциал, младежки потенциал, който направо ме е яд, че не се развива в правилния начин. Стотици хиляди младежи предпочитат да друсат и да пият, отколкото да правят нещо много по-стойностно. Да. Да. Супер. А всъщност това с друсането и пиенето, то е следствие на ценностите и то се възпитава от тях. Както от техните родители, така и от тяхната среда. Без да осъждаме никога. Mm-hmm, да. Това не е генерализация, но има хора, които наистина го правят. Това, което иска да кажа за Татьяна Иванова, е, че тя ще бъде част от Future Makers. Future Makers е едно друго събитие, за което си говорихме миналия път с Мишо Стефанов. И ако искате да, нали, да чуете историята на това момиче, можете да отидете на събитието Future Makers, което ще се проведе на ноември, 21 ноември, или мисля, че може да го гледате онлайн, не съм съвсем сигурен, но повече инфо имаше и в предишния епизод, че сложим в този, така че Future Makers, щом има такива деца като Татьяна, наистина си заслужава да, ако вие сте тинейджер и искате да разберете повече, да се вдъхновите от тези дечица, да го направите. Добре, Крис, много ти благодаря, че участва в Свръхчовек. За мен беше абсолютно чест и привилегия, че си днес тук. Извинявам се малко, че днес сме малко по-кратки с времето, но сетването на цялата екипировка, нали, всеки път става е малко по-различна и ние, както винаги, се движим с потока, т.е. напасваме се спрямо това. Okay. Благодаря за списка с книги, благодаря за това, че подкрепяш Свръхчовека. Ако вие искате да бъдете част от обществото на патроните на Свръхчовека, последвайте линка към Patreon страницата www.patreon.com/superhuman и може да подкрепите така Свръхчовека и да станете част от нашето общество. На теб и на всички останали още веднъж благодаря. Благодаря отново на Dynafos, благодаря и на D-News, които ни предоставят също техника, за да заснем днешния епизод. Благодаря и на Монката, който беше днес зад камера и е монтирал цялото това нещо, ако вече го гледате или го слушате. Това беше всичко от нас за тази седмица от епизод 204. Знаете, всеки вторник в любимата ви платформа за слушане подкасти и в YouTube. Свръхчовекът с Георги Ненов. Това беше всичко от нас за днес и до скоро. Чао!